Доброто с посвета у нас в 9 сутринта. Малко над 800 са случаите на нежелани реакции след ваксините у нас. Това заяви в денят започва директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Европейската агенция по лекарства вече съобщи, че държавите от Европейския съюз могат да продължат да използват ваксината на AstraZeneca, докато тече проверката на случаи на тромбози и емболия. Богдан Кирилов каза още, че след разследване не е доказана връзка с ваксините при споменатия вчера случай на починал пациент. Анализа, който беше направен и проверките, потвърждават, че не е свързан с вакцинацията. Беше направена проверка, така че в това отношение за сега в България няма потвърден случай. Има около 840 постъпили съобщения за нежелани лекарствени реакции. Честотата е ниска, под 3 на 1000 поставени ваксини, като почти всички са описани в кратката характеристика на лекарствените продукти, очаквани нежелани лекарствени реакции. В Кюстендилска област до началото на седмицата са получени едва 850 дози или един личен лекар е получил средно по един флакон с 10 дози от само един вид ваксина. Има и такива, които не са получили ваксини. Лекарите в областта са обидени от факта, че докато те чакат да пристигнат още дози с ваксини, мобилен екип е вакцинирал 600 души в областта, прескачайки личните лекари. Аз съм от групова практика и общо с моя съдружник имаме около 5000 пациента. В активният ми списък, за да не губя време, имам 200 пациента, които са записани, а колегата ми около 100. Така че тези хора чакат вече 2 месеца и половина да получат заветната доза от ваксините. Много трудно избирам тези, които са най-застрашени. Тоест при нас най-важното е риска, който пациент, на който е подложен. Това е. Не избирам приятели, не избирам, не вакцинирам роднините си. Няма нищо лично. Усложнена епидемичната обстановка в цялата страна. В някои области ситуацията вече е изключително сериозна. 7 области срещат трудности заради малкото останали свободни интензивни легла. С цел овладяване на ситуацията до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в областите Бургас, Силистра и Смолен. В Добрич от полунощ маските на пазари и тържища стават задължителни. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от понеделник до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. В София децата от 5 до 12 клас от днес са вкъщи и учат онлайн. Рязък скок на карантинираните се наблюдава от началото на месец март, казва в денят започва началникът на столичния инспекторат Ваня Кастрева. От 1 март насам те започнаха много рязко да се покачват, включително средно по около 100 на ден. За вчерашния ден говорим за над 3000 деца и ученици, които са карантинирани или са с положителен тест. Естествено, много малък е процента на тези, които са положителни. Говоря за около 9 деца на 10 000. Полицията в Казанлък разкри оранжерия за марихуана, този път в град Крън. Тя се помещава в къща на улица Работническа, обитавана от възрастна жена. В мазето на един етаж се отглеждала марихуана, която вече била прибрана и криминалистите намерили само суха растителна маса. Жената, която живе в къщата, има 3 внуци. Пред полицията тя заявила, че не знае нищо за оранжерията. Извършени са претърсвания и изземвания. Полицейската акция е съвместна с няколко областни дирекции на МВР. Гледам, 3 коли вървят тук леката кола върви отпред, след нея джипа, след нея другата кола. Отидаха там, слушам само топор, затварят врати и повече вече нищо друго не сме видяли. Президентът на САЩ направи специално обръщение по повод навършването на 1 година от въвеждането на ограничителните мерки заради COVID-19. Джо Байден обяви, че до края на този месец страната ще има 100 милиона вакцинирани срещу коронавируса, а до края на месец май ще е възможна имунизация на всички пълнолетни. Непосредствено преди речта си, американският президент подписа план за възстановяване от коронакризата на стоеност 1 трилион и 900 милиарда долара. Байден призова отново американците да се вакцинират.
Ако всички го направим, ако изпълним нашата част, до 4 юли има добър шанс вие, вашите семейства и приятели да можете да се съберете в задния си двор или при съседите си и да отпразнувате Деня на независимостта с барбекю. И за финал на емисията, последни приготовления преди 63-та церемония по връчването на наградите Грами. Тази година шоуто в Лос-Анджелис ще е по-различно, защото няма да има публика. Освен водещия Тревър Ноа, ще присъстват само участниците в програмата, номинираните и техните гости. Заради пандемията церемонията беше отложена от януари за 14 март. С най-много номинации тази година е Бейонсе, цели 9 на брой. Сред останалите номинирани за Грами са Тейлър Суифт, Дуа Липа, Карди Би и Били Айлиш. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето. Здравейте! Днес облачността над страната ще е разкъсана. Тази сутрин е почти тихо, но и студено, с минимални температури между минус 7 и минус 2 градуса, София около минус 5. През деня с обръщането на вятъра от югозапад ще започне затопляне и максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. През почивните дни температурите ще се повишават и в неделя минималните ще са между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните между 12 и 17 градуса. На отделни места, главно в западните и планинските райони, е възможно да превали слаб дъжд. Новата седмица ще започне с облачно време. В понеделник от запад ще започнат и валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат цялата страна. Ще нахлува студен въздух и във високите полета в Западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. Във вторник валежите ще са на повече места в централната и източната част от страната. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!